Добър вечер! Започва централната емисия новини. Аз съм Светлозара Димитрова. Ето водещите теми от днешния понеделник. До днес кметовете изготвяха списъци с ощетените стопани. Кооперации в Ямболско затварят животновъдните си ферми. И още, страните от G7 ще помагат за пожара в амазонските джунгли. Днес изтече крайният срок, в който кметовете трябва да изготвят списъци на хората, които доброволно умъртвиха прасетата в личните си стопанства. Стопаните ще получат по 300 лева. Това не е компенсация, финансова помощ за дезинфекция на стопанствата. За целта хората трябва да са подали заявление, в което гарантират, че са почистили задните си дворове и че няма да отглеждат прасета през следващата една година. Списъците е подписани и от ветеринарен лекар, ще бъдат сложени на достъпно за всички място, с което се гарантира взаимен контрол. Парите ще се изплащат на ръка или по банков път след 1 септември. Три животновъдни кооперации от района на Ямбол ще затворят врати. Причината – ниските изкупни цени на млякото и конкурентния натиск от големите фирми при разпределението на рентите. Спирането на дейността на животновъдните обекти ще е в най-скоро време. Кръвефермата на една от кооперациите е с над 25 годишна история. Към момента там се отглежда 230 животни под селекционен контрол, а след няколко месеца постройката ще остане празна и ще настъпи тишина. Ох, на мен всичко ми се свири. Много ми се свири, защото съм свикнала. Все пак вече почти 40 години работя в този бранш и знам колко е лошо, когато се продаде ферма. Трудно ми е да го приема, защото в крайна сметка тези животни, които са и тук и зад мена и в основното стадо, са все подмладено стадо. Един от факторите е изкупната цена. Поддържат се и не ниски изкупни цени на млякото, може би изкуствено, а се внасят от Унгария, от Полша, млека, където са съответно по-евтини. И все пак надеждата на хората от кооперацията е да се появи купувач, за да не отидат на вятъра многогодишните им усилия. Животните от породата българско кафяво говедо всяка година печелят престижни награди от национални изложения. Ще говорим, тогава вече нали ще се разберем, ще извикаме оценител да направи оценка на животните, отделно и оценител на имота, защото искаме да ликвидираме абсолютно всичко. И да го оставим този имот като обори и като синовал и като... На нас не ни върши работа. Земеделската кооперация обработва 8500 декара земеделска земя, член кооператорите са 180, но рентата ще се разпредели сред повече от 700 арендодатели. В същото време годишните разходи за издръжката на фермата надхвърлят 750 000 лева. Очаква се в близките месеци към приключване на животновъдната дейност да преминат още две земеделски кооперации в близки до Ямбол населени места. Пожари изпепели и Голесна гора край Девинското село Ласково. Сигналът за стихията е подаден в неделя. Огънят е обхванал площ от около 100 декара. Екипи от Девин, Смолян и Пампорово участваха в гасенето. Пожарът вече е локализиран, но има отделни огнища, които тлеят и се разпалват. Заради голямата денивелация на терена, те се придвижват надолу по склона и разпалват сухата растителност в близост до къщите в Лясково. Причината за пожара се разследва. А междувременно, 7-те най-големи икономики в света ще помогнат за гасенето на горските пожари в Бразилия и съседна Колумбия. За това се споразумяха световните лидери на G7 на срещата си в Биариц, след като Богота призова за международна помощ. В усилията за овладяване на бедствието се включи и основаната от актьора Леонардо Ди Каприо екофундация.
Възможно най-бързо ще осигурим финансова и техническа помощ за страните в региона на Амазонка, за да се справят с горските пожари, каза френският президент Емануел Макрон след разговори със свои колеги. Горските пожари в Южна Америка бяха една от водещите теми при срещата на G7 във френския курорт Биариц. В момента в региона на Амазонка бушуват най-опустошителните пожари от години насам. От януари техният брой е нараснал с 83% спрямо същия период на 2018. За тези 8 месеца са регистрирани повече от 70 000 огнища. По думите на Макрон, групата на G7 е в контакт с всички държави в региона. Сега се уточняват последните детайли за финансовата и техническата помощ, която водещите икономики ще предоставят на региона. Идеята е да се създаде международен механизъм за мобилизация в подобни ситуации, който да действа и занапред. Френският държавен глава изтъкна, че пожарите в джунглата са от международно значение, тъй като става дума за биоразнообразие, кислород и борба с глобалното затопляне. В отговор на критиката от страна на бразилския президент Жаир Болсонаро, че Франция проявява колонизаторски менталитет, Макрон изтъкна, че международната помощ няма да накърнява националния суверенитет на страните в Южна Америка. Болсонаро дълго време омаловажаваше сериозността на бедствието и не предприемаше сериозни мерки за гасенето. Чак след като Европейският съюз начело с Ирландия и Франция заплаши, че няма да ратифицира търговския договор с Меркосур, бразилският държавен глава склони да изпрати повече сили за борба с огъня. В момента 43 000 военни се мъчат да потушат пламъците на помощ и им идват и 6 допълнителни самолета. Акцията се финансира с над 8 милиона евро от бюджета на Министерството на икономиката. В усилията за гасене на пожарите се включи и актьорът Леонардо Ди Каприо. В призив в социалните мрежи Ди Каприо призова своите почитатели да дарят средства, за да може организацията му да събере 5 милиона долара в помощ на коренното население в региона на Амазонка, което е най-силно засегнато от пожарите. У нас в сила е наблюдението на корабите за улов на риба в Черно море. Агенцията по рибарство и аквакултури е изградила най-модерната система за наблюдение на риболовните кораби, която ще направи по-ефективен контрол върху нелегалния улов. Това заяви изпълнителният директор на звеното Галин Николов. Центърът за наблюдение на корабите във Варна е реновиран, а системата функционира към него. Той беше създаден през 2006 година с изискване да бъдат проследявани корабите с дължина над 15 метра. Сега проследяващи устройства имат и съдовете с дължина над 12 метра. Общият брой кораби с постоянно наблюдение е 180. До момента с нови бордови комплекти сме оборудвали общо 87 риболовни кораба, от които 33 под 15 метра и 54, които са над тази дължина. Това е във връзка с улова на калкан, т.е. всички кораби, които усвояват квотата за калкан, задължително са оборудвани по този начин. Оборудвани са патрулните катери на Агенцията по рибарство, с които звеното извършва проверки по Черно море. Интересното, което сме направили допълнително към това, което го няма на риболовните кораби, което сме сложили на нашите катери, е, че те са оборудвани към настоящия момент с камери за видеонаблюдение. Тоест, центъра за наблюдение на риболовните кораби и аз в качеството на директор мога да наблюдавам във всеки един момент операция по извършване на инспекция и други такива действия на моите подчинени. Агенцията по рибарство е надградила и системата за водене на електронен дневник за улова на рибарите. Вече рибарите могат да попълват електронния дневник и да живеят в 21 век. Нововъведенията имат за цел да прекратят нелегалния улов на калкан с оглед на това, че контролният орган вижда всяко движение на корабите по всяко време. Всички плавателни съдове във Варна и Бургас са оборудвани с модерни бордови комплекти за контрол на риболова им. Дейностите са финансирани по проект от програмата за морско дело и рибарство. Специалисти от управляващия орган на програмата за морско дело и рибарство 2014-2020
ще представят във Варна и Балчик възможности за кандидатстване. Първата информационна среща ще се проведе на 28 август от 11 часа в сградата на община Варна. Срещата в Балчик е на 29 август от 10 часа. Ще бъдат дадени подробности за подмерките. 2.2. Продуктивни инвестиции в аквакултури. 5.4. Преработване на продуктите от риболов и аквакултури. 1.7. Добавена стойност, качество на продуктите и използване на нежелания улов. 1.2. Здраве и безопасност, както и актуалните мерки от стратегиите за местните инициативни групи в района. Това е централната емисия новини. Ето какво следва. Зърнопроизводителите остро критикуват слот анализа за агроведомството. 90% от тютюна е прибран, качеството е много добро. И още 53% от изхвърлената храна в света идва от домакинствата. Националната асоциация на зърнопроизводителите изрази остра критика срещу слот анализа, изготвен от Института по аграрна икономика. Експертите твърдят, че информацията, на която се базира анализа, е грешна, липсват основополагащи данни, а част от направените изводи са противоречиви. Обвиненията им се базират на неясни термини в съдържанието и на посочени изходни данни, върху които стъпва анализа. Според асоциацията, изготвените препоръки са направени от база грешни данни. Те не могат да бъдат рентабилни, твърдят специалистите. Дадена ми беше цифрата 220 000 земеделски стопанства, което е невярно, защото около 69 са производителите, които кандидатстват по СЕП, с пчели и други мерки стават около 85. Тази бройка след няколко месеца наяве се излезе 220 000. Какво е? Това са задни дворове. Това не са действащи стопанства. При изготвянето на неправилна бройка на стопанствата, програмирането на европейските и националните средства за земеделие няма да бъдат използвани правилно. Ние искаме двустанна среща по сектори и секторен анализ. Не може да сравняваш кон с кокошка. Има такива твърдения и такива сравнения в този анализ, които просто са безсмислени. Затова е тази критика. Отделно сме внесли в Министерството на земеделието работа по тези 408 страници, доколкото се сещам бяха. Към всяко критика на двустранната среща ние ще излезем с анализ на нашия сектор зърнопроизводство. В слот анализа липсват основни данни като анализ на машинния парк в страната. Нашите машини са няколко годишни. За какво да говорим? А тук, където се гледа следващия период, програмен период, няма анализ на употребуемостта на машините и нуждата от машини. Ами, още нещо. Гледам, че има анализ на други сектори. Давам пример. Има ли анализ на потребността от биологични продукти за населението и каква е възможността за закупуване на тях? Асоциацията на зърнопроизводителите настоява слот анализа да бъде преработен, като се включат браншови организации и се проведе дебат по темата. Тютюнопроизводителите са на финала по кампанията за прибиране на тютюна. 90% от суровината вече е в складовете на стопаните, заявиха от Националната асоциация на тютюнопроизводителите. Сега следва обработването на тютюна, а качеството му е много добро. На места остава стопаните да приберат тютюна, като се очаква до края на месеца, началото на следващия, да бъде събрано и последното листо от нивите. Над 70% от тютюнът в България е от ориенталски тип. Даже при ориенталските сортови групи Басми и Кабаковак имаме региони, където на 100% е приключило прибирането на тютюна и остава да се приберат може би около 10% от последните беритбени пояси на сорта от ориенталски тип Кабаковак и около 20 до 25% от тютюна от двете едролистни сортови групи тютюн, които се отглеждат в България,
Бърлей и Вирджиния. Очакванията на браншовата асоциация са, че в сушилните на стопаните ще влязат между 5 и 6 хиляди тона от сортовите групи басми и кабакулак, а от двата едролистни сорта Бърлей и Вирджиния над 3 хиляди тона. Цялото количество, което разбира се ще стане ясно след изкупната кампания, която трябва да стартира най-интензивно в месец ноември на 2019 година и да приключи до края на месец януари 2020 година, се очаква да бъде около 10 000 тона. Разбира се, всичко като мине през кантара на пункта за предаване, това ще стане ясно на 100%. След прибирането на тютюна от нивите е важно стопаните да го обработят за продажба. Производителите са удовлетворени от добива и качеството. Много важен елемент е, когато климатичните условия благоприятстват да се заготви тютюневата суровина под формата, под която я продаваме на пункта за предаване, и тогава на финалната права стопаните да се постараят достатъчно добре, за да може при оптимални атмосферни влаги тютюна да бъде заготвен според изискванията на търговците, с които имаме сключен договор за предварителна продажба. Точните изисквания по какъв начин трябва да стане заготовката за продажба на суровината са посочени в закона за тютюна, припомнят от браншовата асоциация. Внедряването на иновации в агросектора все още върви с бавни темпове. Основен проблем за бизнеса остава липсата на комуникация между фермерите и научните работници. Липсата на приложение на технологиите в земеделието води не само до липса на финансови ресурси в научните среди, но и до неефективност в аграрния сектор. Едно от нещата, с които ние не разполагаме, това е апаратура и техника за работа на полето. Българската наука има своите постижения, но въпросът е, че оттам нататък, след като нещо изобрети, внедряването в практиката е нещо, което на нас ни липсва. Работата на научните работници в Селскостопанска академия обхваща не само подобряване на ефикасността на аграрния бизнес, но и развитието на български сортови семена. Пример за напредъка на иновациите у нас е разработката на Института по почвознание, агротехнологии и защита на растенията Никола Пушкаров за механизирано прибиране на розовия цвят. Всяка година българските постижения в областта на земеделието получават награди на Международното аграрно изложение в Пловдив. Включително и по отношение на технологии, на нови сортове. Много често се получават награди, които реално са осъществени в практиката. Оттам нататък следва тяхното реализиране. Научните работници са категорични, че не само технологиите при отглеждане на растенията са определящи за рентабилността на културите, а и анализът на механичния състав на почвите. Мартин Банов твърди, че българските сортове плодове, зеленчуци, лозя и овощни дървета трябва да се отглеждат масово у нас. Причината е, че те са с уникални вкусови качества, виреят и дават добра продукция на родна територия. За да се стимулира отглеждането у нас, научните работници обмислят пряко съвместно сътрудничество с българския фермер. Това, което стои малко в страни, това са позабравени сортове, овощни сортове, сортове грозде, също така зеленчуци, българската куртова капия, така наречена, вече не се вижда, не се среща. В отговор на бързо променящите се климатични условия у нас, научните работници определят като решаващо за приспособяването на земеделието въвеждането на нови сортове семена, поливно земеделие и промени в технологиите за обработка на земята. Собствена партия ще основат холандски фермери, за да се борят за повече влияние в политиката. На следващите парламентарни избори формацията ще се бори за поне две места в парламента. Досега в Кралство Холандия нямаше земеделска партия, която да защитава изрично интересите на селските стопани. Новата формация започна като движение в социалните мрежи и се здоби с близо 30 000 поддръжници. Основната цел, която си поставя, е да разяснява на гражданите какъв труд се крие зад храната, която консумират. В днешно време малко хора са наясно с работата на фермерите, които се грижат всеки ден хората да имат пресни продукти на трапезата си, казват инициаторите на партията. Тя ще действа и като противовес на много активната партия за животните, която успя да постави правата на животните на дневен ред в политиката.
Същото искаме да направим и с храните, като не сме нито против, нито за биоземеделието. Обиждани това, че представят фермерите като виновни за всичко, включително и климатичните промени, посочват от новата формация. Политическата и ориентация е близка на християн-демократите в Холандия, които по традиция се смятат за поддръжници на земеделието. Следващите парламентарни избори в Холандия са насрочени за 2021 година. До тогава новата земеделска партия ще води разяснителна кампания сред своите привърженици и противници. И един положителен пример от света. Ферма в Израел се грижи за животни с увреждания. Това е единственото място в страната, където животни с различни болести намират подслона, вместо да бъдат заклани от собствениците си. Фермата е основана преди няколко години от екоактивист, който се бори за правата на животните, и бивша компютърна специалистка, оттеглила се от светския живот. Днес стопанството им не само се грижи за болните животни, но и служи като образователен център за многобройните посетители. Ако искаш хората да отворят сърцата си за животните, събери ги заедно, е мотото на фермата на свободата. В момента я обитават 240 животни, повечето от които са били предназначени за кланица, но са спасени от деца и фермери. Други пък са намерени с тежки наранявания, явно изхвърлени от своите собственици, и са донесени тук. Случаят с магарито Мири е точно такъв. Намерено е като малко в една канавка с счупен крак. Наложила се ампутация, но Мири се научил да живее с недъга си. Най-новото попълнение пък е Нир, 5-месечно теле, което носи протеза, след като и неговото краче е било ампутирано. Сред посетителите най-често са деца, а най-много се радват децата със специални нужди, които намират в животните сродни души, разказват собствениците на фермата. Годишната издръжка на стопанството излиза около 1 милион долара, събирани чрез дарения от Израел и други държави. Екоорганизация от 6 европейски страни започнаха кампании за превенция на разхищаването на храна. Една от тях е България. Проучване установи, че 53% от общото количество на изхвърлена храна в света идва от домакинствата. Около 88 милиона тона храна се изхвърлят всяка година само в Европейския съюз, а в световен мащаб над 1 милиард тона. Освен че така се губят пари, хранителните отпадъци означават природни ресурси, изразходени на празно. Още информация за проблема научихме на едно от събитията, които се организират за информиране на повече хора. Оказва се, че около една трета от произведените храни в света някъде по пътя на храната се губят. И за Европейския съюз над 50% от тези загуби се случват в домакинствата. Повечето от нас не си дават сметка, че свръхпроизводството влияе на природните богатства. Например, обезлесяват се гори и пасища в целия свят, за да се превърнат в обработваеми територии за производство на хранителни блага, част от които отиват на боклука. Самото изхвърляне също влияе, защото отпадъците в един момент, достигнали до сметища, започват да гният и да отделят метан, ако не са правилно усвоени. Но проблемът основният е с свръхпроизводството, с това, че се произвежда твърде много суровина, имат и хранителни продукти, като част от нея след това се губи, очевидно е ненужна. При това производство се изсичат джунглите, за да се произведе палмово масло или соевите насаждения в Южна Америка. Това, което може да се направи във всяко домакинство, е да се изхвърля по-малко. Еколозите предлагат съвети за по-пълноценно използване на храната, която от своя страна означава и по-малко финансови загуби. Едно от предложенията е да не се пазарува на гладно, защото тогава сме склонни да купим повече, отколкото ни трябва. Специалистите съветват и винаги да подготвяме списък за пазаруване. Също така да следим срока на годност на стоките. След новините останете с нас, за да видите как науката и практиката се обединяват в полза на земеделието. Какво е нужно, за да се привлекат млади научни работници? Вижте в рубриката Новина Плюс. Полезни съвети ще научите в предаването Растителна защита. А късната емисия започва в 22 часа и 30 минути.